Така, ако работиш като учител, би ли преподавал в нашия клас? Какво преподавал и как би се справил с тези изроди? Определено бих преподавал в нашия клас. Тъй като всичките сме просто пълни с живет. Така, какво би преподавал? Най-вероятно математика. Много щяхме да тъмразим. Много щяхме да тъмразим. А ако можеш да се върнеш в 8 клас, какво би променила? Може би ти си искал да се получи заедно. Тъй като аз нямам... Мен на 8 клас много ми се губи. Нямам много стоги. А ако класът беше песен, каква песен щеш да бъде? Ще се бъде заедно. На графа и... Добре. Ще ми запеш ли малко от Това е най-силно впечатление на 15 септември. Ей, как се навъртява, че сте 26-та година. Първият учебен ден. Мога ли да си спомним какво ми направил тогава ще ден преди 5 години, Артуре? Дай другия въпрос, това беше много добър отговор. А как искаш да разрушиш училище? Да го гръмна с бомба, докато всички учители са върши. Ама всички, никой ли я разпутиш? Казвам, че Ирина няма месечни проблеми, просто днеска нещо не е на кеф и не иска да прави това шибано интервю. Така, ако Надежда ми се обажда и ти си аут от нашето интервю. Ако работиш като учител в нашия клас, какво би преподавал? Математика. Що? За да обичам това. Обичаш ли математиката? Много я обичам, най-вече среди господата, как не се казваш. Значи, че... Нашия клас е труден за преподаване. Де да там? Да. А сега ще го издържим с преподаване. Тук го е Иван Ванкурева!
Ваня, здравей! Какво класа оказа влияние върху формирането на личността ти през годините? Не знам, в началото бях по-дръпнат, по-отдалечен от другите. Първите 3 месеца на 8 клас бях много къв за мен. Бях скоро дръпнат от всички и след това вече не се интегрирах малко към последния, като събрах пълна. Отидихме на интернет зала и тогава вече приобщих така повече към учетата. И че от тогава по-спокоен, по-свободен. Спомниш ли си като Дари Ангел в земята по глава? И това ми идват при целия пан в коридора там. Да. В голямото ми участие и в този момент го обърнах по долгите. Да. Спомниш ли си това момент? Това пюрет направи. Моя въпрос е, кажи 5 думи, които характеризират класа по всяка една, всяка година. Година по една дума. Първата беше, че ли биха прилил като странна, втората като весела, третата малко луда, четвъртата пълен еляк и петата година леко носталгична, защото ще за последно. Мале, то си върни мозък имам, давай. А какво ще ти липса най-много от класа? Най-много футбола. Това става много мъгът. Най-много ще постипи си правили сенчетата най-вече и половичата с както си стало, ние си бяхме извършно както цяло, но аз първо почти си на сенчетата, така че това се напълно най-много тишко. И ще постипи си правили един път по-мъкът съм бъде експоризия с това, след това не съм най-вече си карах. А, като се съблича гол и там цела. Да, не сме кръщава това. А, дете такъпаха гол Иван, а не Иван. Петров и още някой такъпа гол, ме не знам. Дори тия спора, които имали, че някои посетото там първо с тонката на момент, чапа, че ми скарали пак. Защото там е да бъде частилоша, ама... И това ще ви... Да няма, ще липса, да. Аз с кои момичета мислиш, че си в най-добри отношения? В момента? Да. Да. Не с... от В клас. Еми, не знам, не за отношения, че ви да знам. Ширян, че мързвате от моето квартал, защото тя пат не взема очи, че пробвам да бъде правя. И си угадаш, ти къс няма какво да прави. Чакай, бе, пак може да стане. Давайте, айде! Снимам. То няма съ... По-близе план. И по в този край го сложи в коло. А, така ще слушим. Давай. Няма мърдане. Аз съм направил така с врата, ще падна. Чуто, чуто, чуто. Давайте, когато сте готови. Това ще падна. Through the night, you share your love with
аз знам, ще намеря сила в мен, колко море постигна. Няма да пречупи всичко в мен, няма да ме видя пак с мен, няма как да стигна там до мен. Погледна пак над мен. Не, не. Но знам, ще намеря сила в мен и небето да достигна. На и на, на и на. О, да, знам, силата ще бъде с мен. Колко мое да постигна, колко мое да постигна. Не очаквай да мисля, че в това